Велизара Манолова Петкова, 4 Г клас. Божанка Съпчева Събева, 5 В клас. Ивета Господинова, 5 В клас. Калина Йорданова Йорданова, 5 В клас. Петя Веселинова Петрова, 5 В клас. Бояна Веселинова Алексеева, 5 Б клас. Боряна Йорданова Колева, 9 А клас. Още една грамота за изобразителното изкуство този път. Силви Йорданова Колева, 9 Б клас. Честито. Светлана Димова Кибритева, 9 Б клас. И сега грамоти за тези от вас, които се престрашиха да застанат от другата страна на учителската катедра и да видят колко отговорен е трудът на учителите, които застават всеки ден пред тях. Участници в деня на ученическото самоуправление. По паралелки, за да стане по-бързо. Първия клас. Класният ръководител. Заповядайте, Аня. Втория клас. Втори Б клас. Втори Б. Баба. Добре. Втори В клас. Добре. Свършваме. Трети В клас. Четвърти Б клас. Да. Четвърти Г.